С кандидат кмета на община Сапарева баня Васил Маргин сме. Преди малко той обяви своята програма и една от точките беше запазване твърдо на ВИК паничище. Известно е, че държавата твърдо държи за окрупняване на ВИК сектора. Не се ли опасявате, че ще ви принудят с някакъв закон? Сапарева баня също да влезе в Кюстендилска вода, областната в нашия регион, където Дупница усилено се опитва да излезе. Сапарева баня твърдо каза вече няколко пъти не на асоциацията. Аз ще отстоявам тази позиция до край, до толкова доколкото са ми възможностите, без да има две мнения по въпроса. И дори и да бъде направено със закон, след това има след законови актове, които също ще бъдат, предполагам, в наша полза. Ще обжалваме всичко, което бъде направено в ущърб на закриването на ВИК паничище. Какво имам в предвид? Първо има Конституционен съд, след това има и международни съдилища, които гледат с малко по-различно око, примерно на концесиите. Защото ВИК паничище е отдадено на концесия, за разлика от много други ВИК-та, които са отдадени за ползване. Законът за концесиите е ясен и категоричен. И той не може да бъде пренебрегнан с лека ръка, с някой закон, който да бъде удобен дори на държавата в случая. Ще отстояваме позициите, ВИК паничите да съществува такова, каквото сме го създали 2006 година, защото ние до 2006 година знаеме как в кавички ни обслужваше тогава ВИК Кюстендил, фалирало вече, сега Кюстендилска вода, която по отчети има вече около 2 милиона загуби, а ВИК паничище е на минимална печалба, но на печалба. Изплаща дивиденти на общината. Ще разяснете ли какво са отношенията с общината и как стопанисва... 100% общинско дружество ВИК. Да, и как стопанисва мрежата? Справя се доста добре. Стопанисва мрежата в отлично състояние. Пак казвам, ние можем да направим много ясен паралел между ВИК паничище и тогава, когато бяхме обслужвани от ВИК Кюстендил. Не е много далеч, 2005 година, тогава когато аз като заместник кмет звънях на главен инженер, на управител на ВИК, на ръководител група и постоянно ми се обясняваше, че няма техника, техниката е счупена, няма части, работниците са в отпуска или нещо подобно и ние като общинско ръководство с цел жителите да не остават без питейна вода, даже със собствени средства, без да ни е добър ден, без да ни е вменено като задължение, сме ремонтирали ВИК мрежата до 2005 година, за да може да се отстранява. И казахте, че сте внесли предложения за корекции в закона за водите, които са отхвърлени общините, които са извън асоциации. Точно така, когато беше публичното обсъждане на закона за водите, ние като Общински съвет Сапарева баня взехме категорично решение с декларация, с която изразихме нашите становища. ВИК паничите изрази своето становище. Благодаря и на инициативния комитет, който беше формиран в община Сапарева баня, който също изрази своето становище. И сме изразили и становище с всички заинтересовани ВИК дружества на територията на Република България, които са някъде около 15. За съжаление, почти всички наши становища са отхвърлени от екипа, който подготвя законопроекта, но на този етап, слава Богу, още не е в комисия, не е влязъл в пленарна зала. Искрено се надяваме да влезе в вид, в който да бъде обективен и да защитава интересите на жителите, а не на определен кръг от хора. Колко е цената на водата в Сапарева баня? Около лев, мисля, че беше? Малко под лев. Тази година е с една стотинка даже по-евтина от миналогодишна. И все пак се предоставя услуга, която качества на хората, не се услугата оплакват. Е качествена, няма оплаквания, които да говорят за противното. Чувам оплаквания от други оператори на територията на областта. И вие казвате, че това, което е създадено като организация и концесията е един вид гаранция за Сапарева баня, точно че... Точно така, концесията е за 35 години. Няма да може да става изземване. Много не може да бъде така лесно премахната, както примерно тогава, когато ВИК мрежата е отдадена
За ползване. Само за ползване, да. А реалистична ли е идеята за пречиствателна станция, защото това е огромна инвестиция? Идеята за пречиствателна станция е държавна политика и през определени финансиращи организации, най-вече през Министерството на околната среда и водите и управляващи орган към него и за по-малките населени места по 2000 еквивалент жители през програмата за развитие на селските райони се финансират пречиствателните станции за отпадни води. Тук трябва да обърна внимание и на още едно нещо, защото над 10 000 еквивалент жители се финансират от оперативна програма Околна среда. Под 2000 еквивалент жители се финансират от програмата за развитие на селските райони. А няма разписано как ще се финансират пречиствателните станции, които са най-много на брой в България, между 2000 и 10 000 еквивалент жители. Попада и Сапарева баня. Където попада и Сапарева баня. Или с две думи казано, тогава когато бъде консолидирано ВЕИ територията на Кюстендилска област и това нещо може би ще се случи, не знам кога, надявам се без община Сапарева баня, ще бъдат финансирани само пречиствателните станции на Кюстендил и на Дупница. Да, точно за това попитах, защото когато една община извън асоциацията се режат финансирането и държавата също отказва финансиране, точно за това зададох въпроса. Аз тук мога да дам един пример, който е недалеч от нас. Една от първите области, които бяха консолидирани в Югозападна България, беше област Перник. Категорично, ясно, без сътресения, притеснения. И започнаха някакви инвестиции и проекти и тогава всички перничани бяха на режим и имаха проблеми с водата. Цяла България разбра за това и в момента си имат все още. Аз винаги съм го казвал, че проблемите се решават долу ниско до хората, а не поговорката е крилата, цар далече, Бог висок. Да. Добре, значи да си пожелаят Сапарева баня една пречиствателна станция тогава. Добре, успех! Да.